DPGA, tako. Здравейте! Искам думата. От Ню Йорк може, но съм пловдивчанин не по-малко от множество фигуранти. Да не говорим за злосторниците, пък и за онези, които пък остят без даже да си дават сметка на нашия любим град. Заедно с колегата Василина Дикиджиева искаме да изразим безрезервна подкрепа на начинанието на колегата архитект Чавдар Тенев, който е от Камарата на архитектите, е възразил срещу съсипването на централна градска зона пред централна гара, пък и отвъд релсите, от другата страна, от южната страна, с безумния проект за подлез за автомобили, за трафик под релсите. Който проект вече се работи и чест му прави на Чавдар, че се опитва да спре този проект. И ако той наистина успее да спре този проект, той би заслужавал да бъде почетен гражданин на Пловдив. Тъй като аз го познавам, аз съм гласувал за него, когато той кандидатстваше да бъде кмет на Пловдив преди години. Разбира се, политическите игри се развиват друго яче и Чавдар си функционира като архитект с много сериозни кредити, с много сериозен авторитет, с много сериозен принос към града. И ако той успее да спре този проект, аз му свалям шапка. Поглеждайки списъка на почетните граждани на Пловдив, аз не намирам, например, името на Лилия Ботушарова. Една велика археоложка, която остана стара мома, за да може десетилетия наред да разработва южния вход на тунела, тъй като работното име на античния театър нямаше как да е другояче. Никой не знаеше какво е то. На две кутии слънце първо качество, десетилетия наред, упорито, с много хъс, тя разкопа и поднесе на майка България Пловдивския античен театър. И тя не е почетен гражданин на Пловдив, за разлика от разни случайни имена, нищо лошо не мога да кажа за брати Аргирови, но и нищо добро не мога да кажа. Те са от далечните епохи, са били средно известни певци. Но Лилия Ботушарова с античния театър, с джумаята, с римския стадион. Тук само в скоби ще допълня, че нейната сянка
Вера Коларова, например, е призната за почетен гражданин, като Коларова направила становката на стилозата в античния театър. Но основното предимство на Коларова беше, че тя беше член на Българската комунистическа партия. Не само, тя беше от тези партийци, които създаваха партийни секретари. Това само в скоби. Аз се надявам, че почетният гражданин на Пловдив сър Евгений Тодоров ще намери начин това мое изказване да го включи в програмата на неговата Пловдивска обществена телевизия Тракия, за да може все пак да бъде чуто не само от инстанции и от сановници и от боляри, но и от гражданството. И да се мотивираме заедно с архитект Чавдар Тенев, защо е погрешно да се направи, да се продължи този проект до катастрофалното съсипване на всичко, което знаем пред Пловдивската централна гара, като това е Пловдивски център. То отдавна вече не е в покрайнините. Нашите деди са турнали станцията далече извън града и всичката железница е извън, всичката железария е извън Пловдив. И дотам се пътува с файтони по една прашна улица, наречена Станционна, покрай едни тютюневи фабрики. Но това вече е център в Пловдив. Много по-лесно се прави премостване, за да направим връзка между севера и юга. В наше време има прекрасни стоманени структури, много добре и много лесно, и много евтино, и много бързо постижими, по които не само автомобили и пешеходци, и рикши, и каруци могат да минават, ами по този начин китайците премостиха половин Африка, високо над жирафите, за да не пречат на природата, защото тези премоствания, те стъпват тук-таме, но между стъпките теренът остава незасегнат, остава жив, остава на разположение. А иначе да се копаят рампи, да се строят подпорни стени, стълбища, тунели, непрогледни. Кой ще влезе в този тунел? Да. Някой ще каже, ама защо чак сега, когато вече проектът е напреднал? Моля, този съмнителен проект е от много години критикуван, на много места, на десетки места, и аз ще докажа това само с един единствен случай, който е предостатъчен. Това е становището на архитект Иван Белчев, един
много способен наш колега Иван Главата, което становище аз го чувам в едно негово интервю с Евгений Тодоров по Пловдивската телевизия и съм сложил линк към това интервю в становището на архитект Чавдар Тенев в сайта Под тепето. Под тепето има цяла статия за Чавдар Тенев и там съм сложил линк към това интервю, в което интервю на 31-та минута и 31-та секунда Иван Делчев не двусмислено, категорично заявява, че е груба грешка, скъпа грешка с последствия да се копае този подлез. Датата на това интервю е 22 октомври 2020 година. Преди 3 години е все пак. Така че никой не може да каже, ама защо чак сега? Това отдавна се знае, че това е тъпотия. И виждаме сега кметът Димитров се е засилил да подписва с националната компания някакви дългосрочни договори. Ние този кмет го искаме да бъде любезен, да си малко да се съпикясва, защото неговата власт вече свършва. Той не може да натресе на града такива дългосрочни договори с железничарите, които железничари нямат никакво отношение, не само към града Пловдив. Те не са градостроители. Те си знаят тясно, специфично тяхния железничарски интерес. Само в скоби тук ще прибавя, че в проекта за подлез под гарата железничарите плащат и се занимават единствено само с разноските и с работите, които са в границите, в очертанията на техния имот, на техния парцел. Както е релсата, от сам малко и дълбока дупка. Оттам нататък града да се оправя, как ще стигне до тая дупка, какви развръзки ще се развързват, какви рампи ще се свалят надолу, за да се вмъкне трафика. Това са си, те може да се наричат национална компания, но те изобщо нямат никакви национални, още по-малко градоустройствени, още по-малко пловдивски градоустройствени съображения на ум. Те нямат такива. Те ако имаха такива, щяха изобщо тия скоростни релси, които те плануват с 120 км в час, не знам си какво си, щяха просто да заобиколят малката гара Пловдив, извън Пловдив, някъде в Царевиците, да върват, да развиват своите скорости. Тук ще ни съсипат бетонни мост, ще ни съсипат предгаровото пространство. В същото време възниква въпроса за естакадата. Говорим, купешката дума естакада, че това е един мост. Това е един огромен дълъг мост, километри дълъг, щял да бъде вдигнат 15 метра над терена, по който ще дрънчат разни железници. Значи това не е мост за автомобили, това е мост за железници, за влакове.
Значи те могат да направят естакада, а над гарата не могат да направят мост. Тук очевидно има нещо гнило. И кмета да бъде така любезен, да се съпикяса, защото този град просто не може да понася повече пакости. Та на Чавдар Тенев пожелаваме да успее и на града дано да живиме. Всичко хубаво. Дики Джия, Петър. Thank you.